Наричат го магьосник, скулптор, откривател. Редом с Кензо Ямамото и Ханае Мори и Сей Мияки е между онези японски стилисти, които допринасят най-много за нежния флирт между изтока и запада, за кръстосването на културите и взаимното им оплодяване. Неговото име е знак за естетическа иновативност, нетривиалност и много неподправена емоционалност. Почеркът му издава осезаема нагласа към оригиналността и мистичната екзотика. Дрехите и допълненията, които създава, символизират нашето време, епоха на много техницизъм, но и на много копнеж по естествената чувственост, земните страсти и пиетет към природата. И така днес от игла до конец ще ви представим живота и творчеството на Исей Мияке. Желая ви добро настроение, драги фенове на модата! Роденият през 1938 година в Хирошима художник има интересен и богат творчески път. Учи първоначално в Университета за изкуства Тама в Токио през 1959-1963 година, а по-късно и в школата към синдиката за висша мода в Париж през 1965. Той не само възприема в цялата и пъстрота японската живописна традиция, но и допълва познанията и практиката си, минавайки през школата на едни от най-добрите европейски и американски дизайнери. Последователно работи за Гила Рош и Живанши във Франция и за Джефри Бин в САЩ. Първата му колекция е представена в Япония през 1963 година, но същинската му реализация се концентрира в дейността на неговото дизайнерско студио в Токио, открито през 1970 година. Обемите, цветовите съчетания, инкрустациите и допълненията, използвани в моделите на Мияке, може би на някои се струват странни, прекалено екстравагантни или даже недомислени. Но в естетиката му твърде дълбоко е заложено разбирането за изкуството мода, именно като волеизлияние на въображението, разчупване на бариерите във времето, смесицата на стиловете. Предпочитани от него колористични гами са жълтото, оранжевото, шоколадово-кафявото, маслинено-зеленото, лагуново-синьото и прочее. Особено силно впечатление японският стилист прави с необичайната обработка на тъканите. Това е още едно потвърждение на неговата антиконсервативност. Привилегировано място заемат плисетата, немачканите и усукани по странен начин дипли на дрехите. Обаче тъкмо те позволяват свобода и неограничен порив в кройките, силуетите, формите. Куприната дава чудесна възможност на Исей Мияке да изрази поетичната си душа, индивидуалния си емоционален заряд и, разбира се, неконвенционалното си кредо. Върху неговите модели от имприме могат да се видят изключително интересни и вълнуващи сюжети, фигури,
пейзажи. Някои от тях са вдъхновени от илюстрациите на Гюстав Дюре към Библията, райски картини с приказни мотиви, други от далекоизточните ритуали и култовото дигизиране чрез татуировките. Трети интерпретират в един по-необичайен стил поп-арт такива секс-символи като гърдите на Мерилин Монро. Независимо от изображенията върху куприната, птици, маймуни, прилепи или постмодернистични колажи, този тип творчество на Мияке е достойно за най-високи квалификации, а суперлативите едва ли биха прозвучали фалшиво. Творчеството на Мияке е подчинено на вечното съмнение, на непрестанното недоверие към това, което съществува или пък се предлага като най-нова мода. Именно подобно настроение го кара вечно да преосмисля стила, материалите, формите. Безпокои се от промишлената инвазия и конвейерността. Модата вече не е толкова дизайн, колкото индустриална игра. Кимоното, кога дискретно, кога пряко, определя в значителна степен формалните търсения на Мияке. Неговото изкуство наистина е синтез на японските изконни ценности и най-новите въжделения на човечеството. Колекцията на Исей Мияке за есента и зимата на 97 и 98 година една от темите е озаглавена «Северни светлини» и има за своя основа множеството богати луминесцентни цветове, като се започне с зеленото и синьото и се свърши с пурпурното, сивото и черното. Както е отбелязано в естетическата концепция на колекцията и през досието, облеклата напомнят ризите от джинсов плат и тениските, изработени с много чувство за хумор и авантюризъм. Якетата са десенирани като детски рисунки и изглеждат ръчно такани, въпреки машинната намеса. Някои от тях са от мохер. Ефектът, който се постига с тази конструкция, е изтъняване и издължаване на силуета и финес на пропорциите.
Отново като декоративен елемент се използва кадифето. Подякетата и саката се носят прилепнали рокли, панталони и поли от стреч, пак с кадифените декорации. Костюмите от стреч са обогатени или съчетани с диагонално моделирани кадифени панталони и поли, които преакцентуват върху тялото. Пълна свобода на въображението, усет за цветовия лукс и нагласа за грация и красота, чийто извор е в самата природа. Навярно, това е най-характерното за финала на есенно-зимната колекция на Мияке за 97-98, чиято последна тема е озаглавена «Призми». Както отбелязва самият дизайнер в своето писмено послание до зрителите, до своята публика, официалните облекла като тъкани и като форми са издържани в целия спектър от брилянтни цветове. Тук багерите са издигнати в ранг на истинска поезия и емоция и сякаш танцуват върху повърхността на дрехите. Това се постига като се комбинират традиционни и нови индустриални технологии. Това е един колаж от традиционна ръчна работа и съвременно високотехнологично шивачество, а ефектът е дреха за утрешния ден. Тази тема, наименована призми, и Сей Мияке изцяло е освободил въображението си. Материите, от които са изработени моделите, са куприна или шифон с апликации, вълнени или кадифени. Следствие на това всеки един от моделите е уникален. Създава се впечатлението, че моделът е конструиран от едно цяло парче плат, което е кроено единствено на местата, където е абсолютно необходимо. По този начин се постига максимална свобода на силуета и материите падат леко по тялото, следвайки естествените му линии. Шапките с крила са направени от непромокаема хартия.
Творчеството на Мияке е поредното доказателство за вдъхновяващото значение на материите за облеклото. Повече за него ще научим от епизода на популярното английско модно предаване «Планета мода». Той е уникален, защото изработват дрехи, които се оценяват за това, което представляват. Не за това дали отговарят на последните тенденции в модата. Те са извън модата, не се съобразяват с линията и се носят с години, докато другите дрехи живеят седмици. Тази колекция се използва отново отличителният знак на Мияке от вдъхновението от оригами плисе в прости и свободни форми, които по-скоро загръщат, отколкото очертават тялото. Той е текстилен инженер с научен подход към изобретателността. Материите са проектирани и произведени, за да вдъхнат живот на дрехите. Текстилната империя на Мияки не се субсидира от печалбите на парфюмерийната индустрия, нито произвежда версии на основните сезонни дрехи. Но за разлика от много други новатори, неговото влияние се усещало рядко в централните магазини. Изключение направи миналият сезон, когато се възприе повсеместно плисето, вдъхновено от колекцията му надиплени плисета. Дрехите му стават съвършени с душевността и въодушевлението на манекените. В лансираните от Issey Miyake облекла за пролета и лятото на 1998 година отново изпъкват концептуалните му решения. Отново намира потвърждение философията му за формите, които са плод на богата творческа фантазия и отлично познаване на анатомията на човешкото тяло. Гледайки тези прекрасни произведения, човек логично започва да ги сравнява с съвършенни пластики с изумителното скулптурно изкуство. И в тази колекция прочутия японски майстор на драпираното изкуство не крие пиетета си към Мадлен Вилне, която преди десетилетия създаваше съвършени рокли, заимствайки и развивайки античния маниер на създаване на изящни дипли. Предлаганите облекла отново потвърждават нестихващия интерес на дизайнера към стичащите се по тялото форми и материи, към художествената интерпретация и неконвенционалния стил в конструирането на дамската дреха. Синтезът между необичайната форма и човешкото тяло е необикновен, запомнящ се и провокиращ въображението. Показаните модели са в състояние да ни накарат за пореден път да вникнем в творческото и естетическото кредо на стилиста, да осмислим философското му обяснение на приликите и разликите между човешкото тяло и неговата дреха, да прозрем в изумителния резултат от сливането и взаимното влияние на културите от изтока с културите от запада. Автентичността на формите, въздействието на оригиналния релеф и свежите драперии наистина издигат Мияке в ранг на дизайнер-чудотворец, както и като един от най-оригиналните и свежи художници на нашето време. Nothing really matters.
Безспорно свидетелство за голямото признание на таланта на Исей Мияке са неговите награди и отличия. Сред тях не можем да не споменем призовете на Клуба на японските модни издатели и на Съвета на модните дизайнери на Америка, както и това, че е офицер на Френския орден на изкуствата и науката, че е доктор хонорис кауза на Кралския колеж за изкуства в Лондон и че е кавалер на ордена на Почетния легион. Голямото дарование на Мияке е и навярно сред най-убедителните доказателства за художествено-естетическата природа на модата, както и за това, че съвременният дизайн е немислим без най-новите текстилни технологии, без експеримента и свободата на творческите хрумвания. Това беше за днес. Симпатията е взаимна. Благодаря за интереса и до скоро виждане!